Преди рекламите видяхме как премина по-голяма част от традиционната регата Порт Варна, а също така и държавното първенство за лодки в клас Конрад 25R. С интерес ще очакваме да видим кои са победителите в отделните гонки в държавното първенство. Вече видяхме кои са лодките, които в първата гонка в клас Конрад 25R пресякоха финалната линия. Преди малко беше даден старта на втората гонка за лодките в този клас. Както видяхме, вече стартира и втората гонка за лодки в клас Конрад 25R. Докато състезателите достигнат до първата ВХ, има малко време, през което ще научим още интересни неща от света на ветроходството. Много ми е интересно как ветроходците се ориентират за поривите на вятъра, за силата на вятъра, като изключим техниките, които им помагат за това. Да, това с техниките е вярно. В днешно време вече доста по-достъпни станаха тези електроники, които едно време можехме само да си мечтаем за тях, така че доста лодки имат. А пък и освен това, тези, които имат повече опит, могат да определят дори само по визуални такива практически методи, ето както в момента се виждат вълничките, които образува вятъра. Това дава информация и за силата, и за посоката на вятъра в някаква степен. И който е натрупал опит с годините, може да си направи сметката каква е в момента метеорологичната обстановка. А самите състезатели могат ли спрямо лодките, които са пред тях, да се ориентират за силата на вятъра? Да, абсолютно. Значи, когато има около тебе други лодки и виждаш как се движат, сравняваш си собствената скорост и посока с тях, можеш също да направиш преценка, дали има някаква промяна, дали можеш да коригираш нещо за подобрение и да се направят промени. Приключи първата гонка за клас Конрад 25R. Как протече тя? Видяхме, че наистина беше интересна гонка. По мое мнение, гонката се получи много добре. Идеята ни, която имахме още в началото като организатори, да разделиме класовете Петерсон от останалите, за да не им пречат, тъй като Конрад правят държавно първенство все пак. Излезе успешна нашата идея. Видяхте, че успяхме да ги разделим, така че да не им създават проблеми по-големите лодки и една гонка си направиха съвсем нормална за около рамките на 40-45 минути. Мисля, че беше добро като време. Сега в момента провеждаме втората гонка. Вятъра малко намаля, не е както беше сутринта, но това си е очаквано по прогноза. И предполагам, че тази гонка може да се завърши някъде за около час. Мисля, че деня върви много добре. А смятате ли да проведете за този клас трета гонка или това според зависи от времето? Разбира се, че зависи от времето, но по принцип дори ако може и четвърта да проведем, ще направим всичко възможно днеска, дано да задържи този вятър и да имаме възможност да им направим повече гонки, тъй като колкото повече гонки се проведат, толкова по-добро и качествено класиране се извършва. Така че ще направим всичко възможно от нас да направим повече гонки за тях, а за останалите два класа, които днес имат доста по-дълга дистанция и не са завършили дори първата гонка все още, предполагам, че максимума ще бъде 2 гонки, още една евентуално да им направим на тях. По-рано казахме, че един от най-динамичните моменти е когато лодките преминават отделните знаци. При втората гонка за клас Конрад 25R с удоволствие ще видим кои ще са най-бързите плавателни съдове. Първата яхта, която преминава около ВХ-та, е Меч. Само на няколко сантиметра след нея е яхта UK, която също вече заобиколи поставения знак. Плътно зад първите двама е яхта Нунки, която също полага всички възможни усилия да дръпне напред в гонката. Тези три лодки имат голяма преднина пред останалите си конкуренти.
пълна сила вехата приближава лодка Quantum, които също не губиха излишно време при вземането на знака и продължиха напред с цел бързо да наваксат дистанцията с първите яхти. Уменията на екипажа са много важни при взимането на знаците. Всяка малка грешка или неточност могат да костват време, а тук има всичко друго в изобилие, но не и това. Петата лодка, която преминава край вехата, е яхта Албирео. Малко след нея се движи Алгон. За малко лодката щеше да премине от долната страна на вехата, но екипажа моментално коригира тази грешка. Виждаме голяма конкуренция между лодки Мистрал и Понтус. Всяка от тях иска първа да заобиколи знака. Мистрал бе яхтата, която първа премина вехата, а само на няколко сантиметра. След нея е отбора на Понтус. Последните лодки, които преминават вехата, са Ахшаен и Пасат. Тази подреденост на лодките и последователността им за вземане на вехата не означават, че това ще остане така. Всеки екипаж има време да набере скорост и да напредне в гонката. До момента виждахме само лодките в държавното първенство за Конрад 25R, но сега имаме възможността да си припомним, че в регатата не участват само те. В близост до съдийският кораб преминава яхта Уин Уолкър. Класовете ARC и Рали имат по-дълга дистанция и проследяването им няма да е никак лесно. След няколко секунди ще видим кои ще са победителите във втората гонка за лодки Конрад 25R. Вижда се, че лодките са на близка дистанция, което обещава интригуващ финал. При първата гонка в държавното първенство за този клас победител стана лодка UK, но да видим дали ще успее да премине финала първа. Лодка UK имаше значителна преднина и, както се и очакваше, премина финала първа за втори пореден път. Второто място е много оспорвано. За него се конкурират лодки Меч и Мистрал. Двете са почти една до друга, движат се успоредно и ще бъде интересно да видим коя ще победи от тях. Яхта Меч успя да задмине конкурента си и се класира втора в гонката със съвсем малка разлика от нея и на трето място остава Мистрал. Яхта Quantum без никаква конкуренция уверено и твърдо преминава финалната линия и се записва на четвърто място в тази гонка. Петото място остава за екипажа на лодката с интересното и екзотично име Ахшаен. Почти на метър след финала останалите отбори напрягат всички сили и всеки от тях иска да премине финала преди конкурентите си. В списъка на съдиите на шесто място се записва лодка Феникс.
Мистрал е на 7-ма позиция, само на няколко метра след нея и на 8-мо място е яхта Понтус. Видяхме както се предполагаше интересен финал на гонката. Понякога, колкото и преднина да има един плавателен съд, в последния момент нещата се променят и той изостава, като по този начин дава предимство на останалите състезатели. Без да се губи никакво време, съдиите дават старта на третата поредна гонка за лодки в клас Конрад 25R. Хубавото е, че видяхме чист старт. Вятър обаче намаля. Ако остане така, тази гонка няма да бъде динамична, както предните две. Нека да припомним, че в първите две гонки в този клас победител стана лодка UK. Предполагаме, че екипажа ще положи всички усилия да запази челното си място в регатата. Лошото е, че вятърът значително намаля. По време на старта той не бе никак силен, но поне от време на време се появяваше някой и друг порив. Сега обаче и това го няма. Със сигурност, ако климатичните условия останат същите, тази гонка ще бъде лишена от силни емоции, но пък както казаха голяма част от участниците, това са основни и задължителни елементи при това хоби. Ако времето не бъде благосклонно към състезателите и не се появи вятър, тази гонка може да се окаже последна в държавното първенство. Съдиите решиха да скъсат дистанцията на гонката заради липсата на хубав вятър. Така фактически, вторият знак, който трябваше да заобиколят, ще бъде техният финал. Съдийската колегия има право да направи това, в случая обаче самите отбори не знаят, така че ще бъде интересно да видим как ще приемат тази изненада. Двете водещи лодки, борещи се за първото място в гонката, държат спинакерите си. Кога ще ги приберат е решение на техните шкипери. Лодките, които в момента имат голямо единоборство, са Меч и UK. За жалост и двете, поради някакво объркване, преминаха от долната страна на вехата, което означава, че докато не поправят грешката си, те не преминават финала и за тях гонката все още тече. Това пък от своя страна значи, че автоматично следващата лодка става победител в гонката. Заради объркването, което настъпи, победител в третата гонка става яхта Нунки.
След поправяне на грешката си спрямо начина за преминаване на вехата, на втора позиция остава първенеца от предните две гонки – лодка UK. Яхта Меч също се върна и заобиколи вехата. Това коста време на екипажа и заради тази грешка те остават на трето място. Лодка Алгол се класира на четвърто място в съдийския списък, а малко след нея финала преминава и Елбирео. Съдиите решиха да проведат още една гонка за лодки в клас Конрад 25R. След като добре обмислиха решението си и се съобразиха с морето, те смениха местата на знаците, тъй като малко по-навътре в залива вятъра е по-силен. Със сигурност това ще бъде последната гонка за деня. До момента бяха проведени 3 гонки в държавното първенство за лодки в клас Конрад 25R. Първата гонка бе при отличен вятър и позволи на екипажите да направят едно зрелищно състезание. Победител в гонката бе лодка UK. По време на втората гонка климатичните условия отново бяха добри и предоставиха един наистина интересен финал. Отново яхта UK успя да грабне първото място и така записа 2 поредни победи. За третата гонка обаче вятъра значително понамаля, поради което се наложи съдиите да направят скъсяване на дистанцията. Така втората веха се превърна в финална. Поради някакво объркване, двете претендентки, лодки UK и Меч, преминаха от долната страна на вехата и така не можаха да се запишат като финиширали и се наложи да поправят този пропуск. Благодарение на него яхта Нунки стана първенец. След тази интересна статистика няма как да не очакваме с нетърпение да разберем коя яхта ще премине първа финала в четвъртата, последна гонка в това състезание. Отново първа финала преминава лодка UK, с това вече тя за трети път се класира първа. Един изключително добър резултат. Малко след първенеца е лодка Меч. През по-голяма част от регатата те си бяха голяма конкуренция. Почти винаги дистанцията между тях бе минимална. Останалите яхти са на значително разстояние от първите две, но нека имаме малко търпение, за да видим как ще се запишат участниците в тази последна гонка за днес.
трета финала преминава яхта Феникс. Екипажа изглежда доволен от постигнатото, а това е най-важното. И да има грешки, те винаги могат да бъдат поправени. Победителя в третата гонка, лодка Нунки, за лошка смет на екипажа, не успя отново да се прибори за първите места и се класира четвърта. На неголямо разстояние след Нунки, на пета позиция остава яхта Куантум. Лодка Алгол записва 6-то място в тази гонка. В предната гонка тя бе на 4-то място, но сега малко поизостана. 7-то място остава за Мистрал. В първата гонка тази лодка бе на 4-та позиция, след това отиде в по-задните места. Лодката с запомнящото се име Ахшеена остава 8-ма в тази гонка. Малко след нея на 9-то място и с минимална разлика е Елбирео. Последната лодка, която преминава финалната линия, е Понтус, която се записва на 10-та позиция. Ако трябва да направите едно обобщение за тези 4 гонки, в които участвахте, какво ще бъде то? Ами, първата гонка беше много добре, понеже имаше силен вятър, а лодката ни така върви много добре на силен вятър. И така мисля, че постигнахме много добри резултати в сравнение с вчера. Вече имахме и 5 човека пълен екипаж. Втората гонка беше малко по-зле от първата. Третата гонка беше там, объркахме малко с тактиката. И четвърта гонка протече при почти безветрие, където ние просто с тази лодка нямаме никакви шансове. Но като цяло много е добре, много съм доволен от момчетата. Искам да ги поздравя, тъй като се събрахме в последния момент. До последно нямахме хора, но успяхме така да съберем екип и да сме тук и да караме. А при ветроходството като спорт важно ли е да има тактика, да има някаква стратегия или всичко е на момента? Ами това е най-важното. По принцип големите екипажи карат с тактик на борда. Оливия само поддържа курса, но за жалост ние все още нямаме, нали, такъв човек, но дай Боже някой ден в България да почне да се кара и с тактици. Доволни ли сте как протекоха тези гонки от целия екипаж, от вашето представяне или можеше и по-добре? Нашето представяне е добро, екипажът е най-добрия. Днеска имаше вятър, добре си беше, справихме се. Видяхме, че през цялото време вашия екипаж беше винаги усмихнат, винаги весел. Това ли е най-важното? Човек да има настроение, независимо от времето, независимо как се развива самата гонка? Ами за това сме дошли в края на краищата. Весело е, екипажът е перфектен, става весело винаги. Значи за вас повече това хоби е забавление, отколкото да усещате в състезателния хъс. И състезателното го има, но то като върви състезанието и настроението също върви. А в моменти, когато намаляваше вятъра, тогава нямаше ли един момент на раздразнение от това? Не, няма го. Когато няма вятър, те и другите не вървят, така че няма как да се сърдиш. Това си е природа. Търпеливо се чакате? Да, абсолютно. Няма друг вариант, нямаш. Има хора достатъчно, компанията е хубава и това е. От колко време плавате заедно с този екипаж? Ами ние сме леко сборен екипаж, точно в този състав за пръв път, нали от вчера. А иначе всеки има от други лодки, аз съм за трета година на тази, има хора, които са от... Имаме си шкипери, достатъчно бивши шкипери, нали, които са на лодката, много са добри. Има младежите са от Балчик, националния отбор на Балчик. Така се води екипажа, нищо, че сме от Варна.
Най-важното е, че се разбирате. Това е основно. Да, абсолютно. Ако не се разбира екипажа, нищо няма да стане. А капитана ли е този, който дава настроението, какво е да бъде на лодката? Всички го дават и най-вече тук помощник капитана, който се криеш преди малко тук. Но настроение има всички, когато хората са разбрани, настроението си върви. Още повече всички харесват ветроходството и няма как да не се постигне, нали, този ефект за настроението. А на вас лично какво ви носи ветроходството? Спокойствие след работа и въздух. Независимо от трудностите, независимо от резултата, най-важното във ветроходство е да ти бъде весело. А видяхме, че всичките екипажи са в отлично настроение, което означава, че присъствахме на една изключителна ветроходна регата.